под звуците на July Morning на Юрая Хип, децата на млад планинар Петрич и гости на Вила Мелник посрещнаха изгрева с надеждите за един по-добър и мирен свят. Събитието се организира от местната винарна за шеста поредна година. По думите на организаторите, целта на събитието е гостите за няколко часа да забравят за битовизмите и да се забавляват насред природата. За доброто настроение се погрижиха DJ Иван, санданската банда Комбина Блуз Бенд и петричките рок-легенди Sea and Sorrow. Много музика, младежко настроение и прочутите вина на Вила Мелник изпълваха часове наред празничната обстановка, та чак до ранното юлско утро, когато всички очакваха моментът, който се е превърнал в символ на свободата и любовта за поколения българи и свободомислещи хора по цял свят, вдъхновени от култовата песен на Юрая Хип, а именно изгрева и първите лъчи на юлското слънце. Ето какво споделиха пред камерата на телевизия БАЦ организаторите и гостите на това грандиозно по мащабите си събитие. Така, по традиция ви, колко вече, шеста година ли ви тук, както организирате това събитие, да посрещнем July Morning? 6 години, да. Идеята е да споделим красивата природа, да и красивите гледки с нашата общност. Затова каним хора от Мелник, Петрич, Сандански. На тази дата каним местни групи. Ето сега ще свирят след малко рокъджиите от Петрич. Имаме блуз бенд от Сандански. Всеки може да отиде, да грабне микрофона, да изрецитира нещо, да изпее нещо. Да импровизира. Да импровизира. Цяла нощ пием хубаво мелнишко вино, танцуваме и очакваме изгрева. Изгрева, тук да покажем, уважаеми зрители, се намираме на горещото точка на Вила Мелник. Тук тази сутрин, баш на, когато, на 6 часа, когато ще посрещаме July Morning, ще се запали традиционния огън, на който предполагам, че и хора ще се развихрат. Хора ще има цяла нощ. А, така. Това е сигурно. И вино ще се лее цяла нощ. На сутринта, точно преди зазоряване, палим огъня, заставаме всички и се наслаждаваме на изгряващото слънце с чаша хубаво кафе. Кафе, и ще има и кафе. Ще има и кафе. Аз мислях, ще кажете чаша хубаво вино. Точно, не изгрев е кафе. И после продължаваме. След кафето продължаваме и с вино. Колко, какво усилие ви струва всичко това нещо? Защото виждам страшно много хора, маси, организации, сцени. Предполагам, че имайте първа скари и така нататък. Идват хора от цялата страна. Дай Боже, един ден да стане международно това нещо. Цената на това заслужава ли си обаче усилията? За нас е огромно удоволствие. Ние го правим не с някаква комерциална цел, правим го за да популяризираме това красиво място, за да популяризираме мелнишкото вино. Разбира се, като всяка организация не е леко, но е толкова приятно да споделиш тая гледка и тая природа с хората около теб, за да се наградим всички, да избягаме от ежедневието, както каза ти, и просто да се насладим. Аз ви пожелавам успех във всички тези усилия и един ден да стане международно това нещо. В момента тук има група от Германия, има англичани. Разбира се, трябва да кажем, че тук е клуб Млад планинар от Петрич. Те са при нас 3 години подред и са най-дисциплинираните къмпингари от всички. Всеки е поканен, и хора от чужбина, и хора от близко и отдалеч. Уважаеми зрители, популярна група от Сандански, Комбина за блуз беше, нали така? Как разбрахте за това събитие? Поканиха ли ви? Това е фронтмена на групата, мога да каже. Добре. Как разбрахме за това? Това е фронтмена, пробавам, че покана сте получили, така ли? Да, дойдоха собственици на Вила Мелник и в един концерт Сандански и казаха, заповядайте. Хареса ли са ви? Много ни харесахте, искаме да свирите тук на July.
И ние казахме готово, идваме. И сега сме тук. Много лесно сте се дали. Трябваше да се борите. Какво ще покажа тази вечер? Ще има авторски песни, ще има световни блуз, класики и рок също така. Аз съм сигурен, че ще се получи тази вечер. Страхотно. Ще стане добре. Пожелавам ви успех. Как разбрахте за това събитие? Разбрахме покрай приятели. Приятели? Да. И от тук ли сте? От тия край? Значи сте от Петрич. Значи не е изненада с вас. Не. За първа година ли? За първи път идваме, да. Надявам се да ви харесва. За сега ни харесва. Добре. Предполагам, че ще си прекараме добре. За първа година ли? Не, идвали сме и друг път. Харесва ви? Да, супер е. Какво ви харесва? Защото е различно. Хубаво е за нашия край, много неща не се случват. Минути преди изгрева бе запален огън и това допълнително придаде празнично настроение в очакване на голямото посрещане на юлското слънце и купнежът за един свободен свят, в който цари мир и любов.